бонусите са важен елемент, за да могат да стимулират постигането на по-добри резултати. Разбира се, те не са самоцел да получиш бонус и не се прилагат за всички функции. Най-често срещани са бонусите при търговски позиции, маркетинг позиции. По-рядко, да кажем, за позиция свързана с операции, производство, не че не може да има, но и като процент е по-малко. През годините как са се променяли много назад не може да върнем, защото нямаме статистика, но със сигурност менеджерите, с които контактуваме и работим, казват, че си получават бонусите. Бонусите могат да стигнат на 50% от възнаграждението и за добри резултати се изплащат, като все повече фирмите като критерии слагат не само индивидуалния резултат, който е постигнал менеджера, а се слага комбинация от фактори и общия резултат на екипа, за да може да се стимулира работата в екип. И разбира се, меките умения. Гледа се не само финансови резултат, който носи дадения човек и неговия екип, а също как се справя той като общо управление на хората, мотивация, развитие. Така че комплекс от фактори също натежават, за да се получи бонус. Имате ли наблюдения в България какъв дял от крайното възнаграждение са бонусите? Средно върви 20-25-30%. Тоест, понякога и до 50% сме имали случаи. Чували сме такива ситуации.